Здравейте, аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. Намирам се на 27-то издание на годишните награди Златна игла. С кого ще говорим, какво ще ви покажем, ще видите след малко. Професор Стойков, годишните награди на Златна игла са абсолютен празник за модния дизайн у нас. Кажете обаче с какво се промени това през годините? Тази година посланието на Академията за мода и на Златната игла е пределно ясно. Българската мода, българският моден дизайн и българската модна индустрия няма да паднат на колене пред COVID-пандемията. Като част от културата и изкуството, модното творчество преодолява ограниченията и лишенията. Нашите дизайнери наистина се справят въпреки жестоката ситуация в нашата страна и в целия свят. И това, което ние трябва да засвидетелстваме, е респект към тях, защото стилът и красотата никога не се предават. И право, свещено право на всеки човек е да бъде различен, да бъде модерен и за това винаги ще има мода. За първи път подкрепяте студентите по моден дизайн у нас с посещение на модната седмица в Милано. Как се роди тази идея? Не, за първи път Академията за мода подкрепя студенти по моден дизайн. Всяка година носителът на наградата за най-добър млад дизайнер получава финансова подкрепа от банка ДСК. Тази година обаче по инициатива на Академията за мода на Вероника Стефанова, която е лице на Златна игла 2021, както и на фотографа Костадин Кръстев Коко, ние подсилваме тази подкрепа с осигуряването на посещение на седмицата на модата в Милано, както и с допълнителна финансова помощ за закупуване на дизайнерски принадлежности. Това е една от новините за тази годишната награда Златна игла. Също така аз с радост искам да съобщя, че получихме много пожелание за нейния успех, това число от принцеса Мириам де Унгрия, която миналата година спечели Златна игла в категория бижута. Също така получихме поздрав от Лас Вегас от Албена Александрова, която е трикратна носителка на Златна игла и която казва във видеообращение, че духом тя е при нас. И това, което искам да кажа е, че въпреки много засилените мерки, и то основателно ограничителни мерки, ръководството на Академията за мода, заедно с ръководството на хотел Рамада, взеха всички необходими мерки за осигуряването наистина на едно безпроблемно протичане на това събитие. Това е прекрасно. И последно, какво очаквате да видите тази вечер? Имате ли свои фаворити? Тази вечер ще видим някои от най-добрите български модни дизайнери. Сред тях са носителите на Златна игла, София Борисова, Албена Александрова, Аксел Харди. Своя дебют на подиума на Златната игла и на Академията за мода прави Мила Захарева с най-новата си колекция. Бандерол и Милена Петрова също се включват в така наречения ревю спектакъл. Очаквам, че Златна игла 2021 ще даде нов тласък, ще бъде нов стимул за българските дизайнери и особено за младите творци, един трамплин за успех не само на българска територия, но и зад граница и в Европа и в целия свят. Много ви благодаря. И аз благодаря. Успех на Code Fashion TV. София Борисова е трикратна носителка на Златна игла и много ми е приятно да ви видя и двете тази вечер. Здравейте! Здравейте от мен! Какво предстои да видим от вас? Ами ние откриваме Златна игла 2021. Ще покажем една съвместна наша колекция Sparkle и Hollywood.
Така че много блясък, модерни кройки. Разбира се, тя внесе доста свежи и модерни идеи за младите момичета, които им предстоят баловете. Откъде дойде твоето вдъхновение? Ами след дългата пандемия, под която бяхме подложени и локдаун, всички така много искаха да се видят бляскави с пера, паети, камъни и така ние двете съвместно решихме да направим една по-бляскава колекция, точно и заради това името и е Hollywood и Sparkle. И двете са много различни, много шик, много секси. И се надяваме абитуриентките да ги харесат. О, със сигурност. Доста трудно избрахме кои 11 модела ще покажем, тъй като колекцията е голяма, но пък в момента работим по проект най-новия, който е за 2022. Една различна колекция. Там материите са направени специално по наш дизайн. Успяхме да ги направим, макар и във време на пандемия. И мисля, че има какво да видите след, да кажем, 2-3 месеца. Разкажете малко повече за целият процес. Как се работи? Сработвате ли се двете изобщо? Кой дава идеите? Как се случват нещата? Ами, като цяло не е лесно. И двете имаме различна визия за нещата, но успяваме добре да ги съчетаем в една колекция. Така е точно и заради това е супер различна. Съчетана от моя по-бляскав стил и нейния по-стилен и скромен, така да кажа. Ще видим целият блясък, както тя каза, след може би 2 месеца. Комбинацията от мен, която съм супер критична и въобще не давам нищо да липсва от детайлите. Мисля, че вече сега като колаборейшън на двете ни ще се получи най-добрата комбинация. Но нека да видим. Да, така е. Като черно и бяло ще се опитаме да ги смесим. Аз се пожелавам още много такива колаборации и много ви благодаря. Хубава вечер. И ние ви пожелаваме и наистина на вас първи ще покажем новите ни творения. Обещаваме. О, чудесно. Много благодаря още веднъж. И ние ви благодарим. Говорим с Мила Захарева минути преди старта на годишните награди Златна игла. Мила, здравейте! Здравейте, драго Мия! Какво предстои да видим тази вечер? Тази вечер предстои да видите моя дебют на сцената на Златна игла. В годините назад съм била в ролята на връчваща наградите Златна игла. В тази година, благодарение на професор Стойков и Академията по мода, така събрах смелост, преминавайки през обучението в неговата школа, в школата на Академия за мода, събрах смелост и днес ставаме свидетели на моята първа дебютна колекция. Тя за първи път е на сцена, но де-факто мога да кажа, че е втора или трета колекция в моето творчество. Дълъг ли беше процеса по създаването на самата колекция и каква е идеята, цялостното послание? Като колекция, честно казано, те извираха отвътре мен, от мен моделите и не мога да кажа, че е дълъг, неусетно за мен минал процес. Старта на бранда започна през периода на пандемия, затвореност. Стартирахме с домашни луксозни дрехи, с които да имаме желанието да излезем навън, за да ги покажем. Тази емоция беше породена по време на пандемията и така стартирах бранда. Разбира се, тази вечер ще видим така моя творческа дейност и в десенирането на цветовете, защото десените, които тази вечер ще бъдат на сцена, са изработени като дизайн от мен и моя екип. Много благодаря на Стили, която е моята дясна ръка и дизайнер, с която сътворяваме тези модели като десени. Ще ги видим както в интересното в това мое представене е именно десени върху различни материи. И от тук вие ще видите по какъв начин стоят както на вълнени платове върху палта, така и на върху костюми, така и върху... избягвам вече да наричам домашно облекло, защото надградихме. Пожелавам ви все така да надграждате и много благодаря. Хубава вечер! Благодаря! Радвам се, че ще бъдете с нас отново. Броени минути преди старта на Златна игла, какво очаквате да видите тази вечер от всички български дизайнери, които са тук?
броени минути преди едно вълнуващо събитие, защото в тези смутни времена това, че сме тук, е своеобразен празник. Празник за всички любители на модата. А всички знаем, че Златната игла е събитие, което е трамплин за младите дизайнери и признание за тези, които пък така доста са се трудили през годините. Очаквам празник. Вие имате ли си любим български дизайнер? Имам много български любими дизайнери, като се започне от Албена Александрова, София Борисова, от новото поколение, също имам много любими авангардни дизайнери. Така че да, имам много любими дизайнери. Вие самата... Спасова много харесвам. Чудесно. Вие самата, предполагам, често си купувате български дрехи от точно български дизайнери. Смесвам както български, така и интернационални марки. Всъщност модата е това да умеем да миксираме трендове, да миксираме цветове. Това е модата. Много благодаря, насладете се на тази вечер. С удоволствие и на вас също пожелавам това. Здравейте, това до мен пък е Гери Дончева, за коя поредна година е водеща на събитието. И Гери Дончева не брои за коя поредна година е водеща на събитието. Всъщност за мен е истинска чест и удоволствие и привилегия и най-вече отговорност да съм водеща на най-престижния моден форум в България, най-престижната модна сцена в България. Всъщност те дават толкова много сцена за изява на млади дизайнери, на творци, които те първа прохождат в своята кариера. И друго, отличава, има за цел да отличи и отличава някои от най-утвърдените модни дизайнери в България, така че адмирации към Академията за мода и разбира се нейния председател, професор доктор на науките Любомир Стойков. Адмирации наистина. Вие имате ли си фаворит за тази вечер? Имам си, разбира се, фаворит, но ще го запазя за себе си. Те са няколко фаворита, разбира се, в различните категории, но нека да видим какво ще се случи. Нека да видим. И последно, как самата вие подкрепяте българските брандове? Купувате ли си дрехи, които са направени от български дизайнери? Разбира се, аз за моите сценични изяви ползвам облекла, произведени от български дизайнери, предимно, разбира се, от български дизайнери не само в България, и когато ходя и в чужбина. Сега заради пандемията не ходя толкова често, но преди време, преди години, когато ходех на руския бал в Лондон, например, и на благотворителни мероприятия в Нью-Йорк, винаги избирах туалети от български дизайнери. Сред тях са били Поля Кинова от Палома Фешън, Стоян Радичев и въобще да не изброявам Ники Божилов и така, някой ще забравя. Но наистина това са толкова много години на сцена и отвъд нея, но пак покрай светските събития и винаги залагам на българските дизайнери. Така смятам, че подкрепям не само тях, а и себе си и изобщо самия бранд Made in Bulgaria. Много благодаря, хубава вечер и се насладете. И на вас така, приятно гледане. До нас имаме модел, който ще дебютира тази вечер. Много ми е приятно, че сте пред телевизията Cut Fashion. Да, поп-певицата Цвети Радойчева тази вечер ще дебютира като модел. За мен е голямо удоволствие. Обожавам модата от малко дете. Тя наистина е моя страст и смятам, че тя е отражение на нашата душевност. Адмирации към професор Любомир Стойков, че в тези трудни времена прави красотата достъпна, както се казва, и ние ще можем тази вечер да се насладим на пълна красота, убедена съм, защото винаги неговите събития са именно такива. Тази вечер аз ще изляза на сцената, ще изпея моята най-нова песен Let Me Be и ще представя част от колекцията, един модел на прекрасната дизайнерка Милена Петрова. За мен е голямо удоволствие. Този туалет, можете да го видите, е специално ушит за мен. Прекрасен е. Благодаря от сърце. Нещо много арт, много артистично, много атрактивно, много креативно. Аз адмирирам всички български дизайнери, млади дизайнери да продължават да творят. Творчеството е нещото, което ще ни запази, както се казва, в тези трудни времена. За мен голямо удоволствие тази вечер ще мога да допринеса за хубавата емоция и енергия на сцената на Златна игла 2021 година. Много благодаря. Успехи, хубава вечер. Благодаря и аз сърдечно.
Антон Узунов стана най-млад дизайнер на годината. Тони, какво е усещането? Усещането е много хубаво, неописуемо. Когато се признава моята работа, се чувствам изключително добре и наистина много се вълнувам за това, което държа в ръцете си, тази златна игла. Какви са плановете за напред след тази златна игла? Първо искам да благодаря на професор Стойков и на Академията за мода и на всички наши колеги журналисти, които са гласували за мене и са видяли потенциала, който имам. Също така искам да благодаря на моята кръстница Мария Бонева, жената, която повярва в мен преди 5 години и която винаги ми помага да мога да усещам себе си и да продължавам напред да творя. Искам също така и не на последно място да благодаря на моето семейство, което винаги се плътно зад мен. И също така искам да благодаря на всичките си приятели, хора, които са зад мен и на екипа на Code Fashion TV. А това, което може да очаквате от мен, е една емоция, една красота. Това, което искам да накарам жените да усетят, е емоцията, с която творя дрехите си. Пожелавам ти от все сърце още повече такива успехи и много ти благодаря. Много ти благодаря и много се радвам, че ние от Code Fashion имаме още едно красиво попълнение в екипа ни. Благодаря ти. Имаме моден гримьор на годината и фотограф на годината. Какво е усещането да носите тези прекрасни титли? Първо към мен, очевидно, да. Какво е? Същото като да нямаме такива титли. Обичаме работата си, аз поне за себе си мога да твърдя смело, че обожавам, че всеки ден, отивайки на снимки, отивам с все едно ми е за пръв път. Така се чувствам и... Това, че имаме обаче награди в ръцете, означава, че някой ни е оценил, видял, забелязал и похвалил. И към вас? Забавно е, приятно е и един празник. Да си изкараме заедно. Точно така, празненство на нашата работа. Абсолютно. Какво ви вдъхновява обаче, за да постигате такива добри резултати? Вдъхновяваме се един друг. Много често в разговорите ни, дали са били този по лични теми или пък работни, винаги това нещо поражда в нас различни идеи, които да направим в последствие в работата ни. Да, ми всичко ни вдъхновява. Пътуванията може би най-много. Ние обичаме да пътуваме заедно на интересни места и така, намираме си вдъхновение във всяко нещо. Много пътувания ви пожелавам от тук насетне. След Златна игла, накъде, какво предстои да видим от вас?
Първото нещо, което предстои при мен след Златната игла, е моята изложба, която се открива в понеделник пред Народния театър на 1 ноември. Тя е посветена на Деня на будителите и в нея ще видим 12 от съвременните будители, такива на нашето време, успели признати хора в цял свят. Сред тях са портрети на Райна Кабайванска, Васко Василев, Лили Иванова, Тео Ушев, Георги Господинов, Койна Русева и още много. Няма да ги издавам сега. Нека хората да дойдат да видят в едни истински черно-бели портрети без фотошоп. Пожелавам ти да има много хора и така да ги вдъхновиш и тях. Дай Боже! От тук нататък правиме също. Продължаваме да създаваме красота и да си творим. Творете си, благодаря ви много и хубава вечер. Благодаря, успехи на вас. Благодаря. Лева и нейната майка с наградата Модна къща на годината. От тук на къде? От тук много работа, както винаги. Естествено, трябва да защитим приза и всяка година се надграждаме, така че смятам, че ще удовлетворим и професор Любомир Стойков, и всички журналисти, които гласуваха за нас, и съответно нашата публика и нашите клиенти. Какво е усещането сега с тази красива златна игла? Разбира се, е много вълнуващо. За нас дизайнерите, творците като цяло в България, това е най-високия приз и най-голямата оценка, която може да получим за нашия труд, така че вълнението е наистина голямо. А приятно ли е да се работи с майка обаче, когато има, предполагам, различие на идеите? Всъщност ние много се допълваме, от самото начало работим заедно и смятам, че това по-скоро ни помага. Надграждаме се, споделяме си идеи, всичко се съгласува една с друга, така че може би и това е една от основите, на която се дължи успеха ни. Пожелавам ви още много такива успехи, много ви благодаря. Благодаря и аз, всичко добро и на вас и успех. Благодаря. Всичко добро и на вас. Благодаря. Радослава Лазарова, какво е усещането да си дизайнер на годината? Това са едни от моментите, които спират дъха на човек. Безкрайно вълнуващо е и удовлетворяващо. Като творец, особено в тези трудни времена, съм безкрайно горда и благодаря за това отличие, тъй като вдъхновението в тези времена наистина е едно от основните неща. И се радвам, че успях, въпреки трудностите, да направя така, че да съхраня себе си като творец, да получа толкова високо отличие. Моля се на Господ да ми даде здраве и сила да защитя наградата и да представя страната ни достойно. Пожелаваме го от сърце, ние с целия екип на Code Fashion. Предполагам, че стои много труд за всяка една колекция. Да, освен труд, аз имам и запазен почерк, моята авторска дантела. И се радвам, че днес, след толкова дълго време, в което няма такива красиви събития, имах възможност да покажа част от моите последни творения, колекция Devotion. Като цяло колекцията ми е изпълнена с много цвят, много материи, много игра на форми и блясък. Надявам се
на бъдещи успехи и се моля да имам много клиентки, защото това е вдъхновението. Това е истинското вдъхновение. И след златна игла, на къде? На където ни стига погледа. Човек не спира да мечтае. Затова живеем, за да сбъдваме мечтите си. Мечтайте, хубава вечер ви пожелавам. Много ви благодаря. Благодаря от сърце. Поздрави на всички.